се обичаме, казва Господ, да няма завист, да няма злоба и да бъдем единни. И за ваше здраве, за братска Русия, и за България. И тук в това място, да кажем всички сфери, много лета. Благоденствено е, Венжител, здраве и спасение, всем благопоспешение подай, Господи, благочестивому православному, българскому народу и сохрани го на многая лета, помилуй нас. Амин. Амин. Желаем успех и го получим с силата на Светия Кръст. Амин. Амин.